за нецелесъобразно използване на бюджетни средства. Съмнения ли имате, данни ли имате и ако имате да ги изложите, това така. Оля? Да получа отговор. Имате ли данни, нямате ли? Да, не. Вижте, колеги, Задаем съмнение. Смешно има, какво смешно има? Когато ви имате съмнения, искате ограничаване на правомощията на кмета веднага или първо изчакате отговора, да се запознаете с фактите и тогава вече при наличие на такива данни да предприемете нужните предложения и действия. Благодаря ви. Вие на нас давате обяснение, не на вас. За това сме тук, за да си гласуваме по начина, по който разбираме ситуациите. А в момента съмненията са си за моя информация. господин Коцев, по принцип нямате право, но във връзка с важността на въпроса, затова ви давам думата за... Благодаря. Искам да благодаря на съветниците. Всичко, което се планираше от няколко месеца, откакто за първи път беше вдигната тази точка по време на бюджета, днеска вече се реализира. Едно надграждане, което видя своя кулминационен момент днес, когато трябваше да се обсъждат и ще се обсъждат тези въпросни 30 милиона, за които аз се възпротивих, че нямам отчетност как точно ще се вложа в този стадион. Всички тук искаме стадион, убеден съм. И момчетата там, и тук, и тук. Всички искаме стадион. Въпросът е, ще получим ли този стадион. Това, което днеска видяхме, е наказателна акция за това, че аз искам отчетност на това как тези 30 милиона ще бъдат похарчени и дали ще влязат в изграждане на този стадион и кога точно ние ще имаме стадион. Кога община Варна ще има в крайна сметка този стадион. Имаме ли гаранции? Имаме ли срокове? Все още не сме ги видяли. Проекторешението не включва това. Това, което днеска виждаме, е наказателна акция, която включва определени групи, които всички бяха много подразнени от това, че аз се осмелих да попитам дали тези 30 милиона ще влязат именно в стадиона, а не в нещо друго. Това ми бяха единствените въпроси и защото съм загрижен за това Варна да има стадион. Тук има коалиция, която отдавна иска да ограничи моите правомощия. Да, имате право, не го отричам. Искат всичките. И ГЕРБ, и Възраждане, и ТИМ. Альтернатива на гражданите. Всички искате да ограничите моите правомощия. Всички заедно. Бойко Борисов ги събра. Бойко Борисов събра и Възраждане, и ГЕРБ, и ТИМ в една група. Ето гласувайте. Благодаря ви.